по-драматично едва ли можеше да бъде, накрая победа? Най-важното в момента са победите. Ние имаме добър точков актив, изоставяме с победите. Радвам се, че успяхме да се приборим, да се върнем в мача. В смисъл, Левски играха страшно силно. Ние не играхме много добре, не ни тръгна сервиза и реално се стигна до този резултат. Следващия кръг, посрещате Арда, какво да очакваме от този матч? Нашите матчове са драматични винаги, защото още от началото се каза, че ние сме лидери и всеки тръгва да играе срещу нас освободено, защото и да загуби от нас, нали? Нищо загубил съм от най-скъпи отбор, нали, в кавички, защото има не е точната истина. И сигурно Арда ще се хвърлят. И за тях е важен матч, а за нас също много важен. Ще видим.